Сега това нещо, как да го ядем? Честит рожден ден! Какво? Мислех, че това е торта. Но знаеш какво има всеки човек? Рожден ден. Знаеш какво има на рождения ден? Балони. Знаеш какво има балони? Хели. За да имаш рожден ден, трябва да имаш балони. За да имаш балони, трябва да имаш хели. За да имаш хели, трябва да имаш пари. Които да дадеш на мен, защото аз имам хели. А ти чакаш да си. Какво ще кажеш? И колко ще струва това нещо? Колкото мора да дадеш на сърце. Да. Ще стигна? Разбира се. Мерси. Ще има и за десерче. Исмаиле! Ти конът за този реклама ли го продаде, бе? Ами ти мене утре може да ме продаваш за нещо, бе, Ама стига, ама! Това нещо знаеш по-удобство, бе! Това нещо е модерна технология. Телеком. Значи, натискаш един бутон и го свързвам с майка ти и после ga питам как е. Не е така, ама. Хубаво тогава. Ама... Аре поне едно сефле си направим, бе. Всичките ми приятелки нон-стоп това правят, бе. И го пращат по ултранета. Аз то съм го чул, ама не знам как си прави тук, много комбинации има на копчета. Не го знам, бе. Бе, Исмаиле, ама много си прост, бе. Ма как няма да знаеш как се прави сефле, бе? Всеки си прави сефле постоянно, бе, Исмаиле. Ама то толкова с елементарно, бе. Ми питай някой да ни направи, бе! Да. Сега ще питай. Кого да питай? Тост ми е дал развалена бутилка. Исмаиле, ти ли беше? Кой, бе? Аз? Какво съм направил? Значи, силна ряпали, беко зелели, дета знам ко сял. Ма той вече беде в кокалите вълдра. На тигри! Слушай сега да ти казва нещо. И аз да съм бил. Значи, на чок гезел човек, в душата му нищо мръсно и гадно не се събира и не излиза. Само хубави неща. Слушай, макото говори. Извинявай. Няма ли нещо без кос? Не, всичко е с кос. Контра. Всичко е с кос, ти казах. Реконтра. В тая кръчма се случват много странни неща. То се е видяло, че тази вечер няма се яде. Поне една цигарка да взема за пара. То сега огън, че нямам. Извинявай, ще може ли на огънче?